своя анализ. Буквално един блиц разговор сме планирали с Георги Георгиев от Възраждане, който трябва вече да е... Да, виждам го, че е пред камерата ни в кулуарите. Здравейте, господин Георгиев. Надявам се, че ме и чувате добре и аз да ви чувам. Здравейте, аз ви чувам. Чудесно, да. Добре, господин Георгиев. Сега няма избор на председател. Заседанието продължава и утре. Имаме призиви от ПФски лидера на ДПС за смирение. Най-правилното е първата сила да получи шеф на парламента. Вие кандидатирахте Петър Петров, адвокат Петър Петров от вашата група за председател. Той обаче не събира гласове. Възможно ли е да видим от вас крачка назад? Дори като го казвам, се очудвам това да се случи, но все пак да ви попитам какво ще бъде вашето поведение през утрешния ден. Ще има ли промяна? Вие знаете много добре, че ние от Възраждане сме ясни и категорични. Няма как да направим не крачка назад, дори крачка в страни няма как да направим от нашите позиции. Така че българските граждани, които са гласували за нас, очакват такова поведение. Ние ще имаме такова поведение пред цяла България. Ние отново най-вероятно ще издигнем наша кандидатура утре на предстоящото заседание. Предполагам, че промяна в номинацията няма да имате. Пак ще си адвокат Петър Петров. Петър Петров беше днес нашата номинация. Сега утре може да ни изненадате с някой друг, така ли? Ръководството ще преценя. Аха, добре, ще изчакаме тогава. Аз не знам дали има право да бъде един и същи човек кандидатиран два пъти. Това е тънкият момент. Ами, ще го проверя това нещо. Позадачавам се и аз сега, като ми го казвате. Да, не съм сигурен и за това... Да, не съм сигурен и точно заради това не мога да твърдя, но нашата кандидатура е Петър Петров. Добре, а кой би бил другия? Днес. Другия кой би бил? Ние сме предлагали Цвета Рангелова като председател на Народното събрание, така че тоест, може тя да поеме тази позиция. Но, естествено, тя е много добър юрист, но за сега остава Петър Петров. Добре. Сега, искам да ви попитам и още нещо. Възраждане, вижда ли възможността, варианта експертен кабинет или както е по-модерно тук от два дни да се говори правителство на споделената отговорност като реалистичен? Не, аз такова нещо като експертен кабинет не бих казал, че е вариант, защото зад него трябва да стоят политически формации с политически позиции и няма как да наречем едно правителство експертен кабинет при положение, че е подкрепено от определени политически формации. Тоест, това е само маска за пред хората, че евентуално един такъв кабинет може да работи в полза на интересите на България. Реално той ще работи в полза на политическите формации, които го подкрепят, така че това за мен е маска за пред хората, не само за мен, но и ние от Възраждане смятаме, че това не е вариант. Добре, тогава ще ви попитам по другия начин, защото ето той за нас, журналистите, се отварят различни варианти на задаване на въпроси. А правителство на споделената отговорност, възможно ли е за Възраждане? Не, няма как да има такова правителство. Няма защо? Как да споделим отговорност формат, с хората, които формации... разграбиха нашата родина. Да, обяснявам ви, точно това ви казвам. Защото няма как да застанеме заедно с хората, които разграбиха и унищожиха нашата родина и не доведаха до това състояние, че българските граждани да не излизат да гласуват. Реално демокрацията на тези избори беше смъртоносно ранена. И заради това ние няма как да застанем до хора, които доказаха, че са неспособни да управляват нашата държава. Точно заради това няма как да има такова по този начин оформено правителство. Ето давам ви пример. В момента ще има избори за общински съветници в неделя в град Хасково, в община Хасково, където призовавам всички граждани да излезнат да гласуват, за да може да има по-голяма легитимност в общинския съвет в Хасково. По същия начин трябваше да излезнат на държавата да гласуват. Само ще ви помоля да се изслушваме. Сега, Хасково и общинския съвет и гласуването да го оставим на страни, да видим какво се случва днес в българския парламент. Това е водещата тема. Извинявам се, че ви прекъсвам, с уважение към вас подхождам. Обаче тук ви връщам на онези, които казват и цитирам, са разграбили, ограбили и накарали българските граждани
да не излизат навън и вие няма да управлявате с тях. Същевременно обаче онези български граждани, които излязоха и гласуваха, отредиха точно тези, които вие цитирате по този начин с квалификации, да бъдат по-голяма политическа сила, отколкото е партия Възраждане. Какво е вашето обяснение? Всъщност означава ли това, че вие сте сами-сами и няма с кого да си партнирате? Нито като опозиция, нито като евентуално формация, която ще получи трети мандат, ако президента реши, разбира се. Това времето ще го покаже и ще стане ясно в парламента от решенията, които ще се вземат в бъдеще. От сега аз не мога да кажа, че никой няма да се партнира с нас. Напротив, ние се партнираме с другите опозиционни партии в парламента. Кои? Така че не виждам проблем в това отношение. По политики, по определени политики, ние винаги сме се партнирали, сме го доказали и в предходните парламенти това нещо. Въпросът е сега, първо, да минат решаващите гласувания като избор за председател на Народното събрание. След това да видим дали ще се състави кабинет и след това ще видим с кои политически формации ще работим заедно за по-различни законопроекти. Законопроекти, които са важни за българското общество. Дори ние днес вкарваме такъв законопроект. Кой той? Ми кажете. Стана ми интересно. Още първия ден вкарвате законопроект. Какъв е промяна той? Промяна в... Да. Точно така, промяна на изборния кодекс за ограничаване на броя на секциите в извън Европейския съюз за гласуване. С мотив? Какъв е мотив? Че трябва да се върне старото състояние, което беше изборния кодекс, защото трябва да бъдат ограничени броя на секциите. Виждаме нещо, което е недопустимо в в момента да се получава, че в страни извън Европейския съюз има масово отваряне на секции и гласуват граждани, които ние, примерно, при срещите ни с нашите граждани на тези парламентарни избори, гражданите бяха възмутени от това поведение, че има много хора, които гласуват извън, които са в държави извън Европейския съюз и гласуват в секции, които се отварят прекалено много секции. И това трябва да бъде ограничено. Ема те като имат българско гражданство, как да не гласуват? Нали? Това е задължение. Даже вашия лидер днес каза, българските граждани не изпълниха своето задължение, отказаха и се усмихна и каза какъв, че е абсолютен оксиморон, нали? Това, което и самия той казва, но е факт. Тоест, ако има български граждани в чужбина извън Европейски съюз и имат право да гласуват, как ще ги ограничите? Това не е ли нарушаване на конституционни права? Не вземам позиция, питам. Логично, юридически въпрос е това. Да. Това ще отговорят нашите юристи, що ми е юридически въпрос. Рано, много скоро вие ще го разберете това нещо. Да, законите се променят. Ще обосновем ясно позицията си. И се гледат тези закони от юридически експерти. Благодаря ви, господин Георгиев. Тепърва ще видим какво ще е поведението на партия Възраждане като опозиция в този парламент. И ако пък третия мандат стигне до вас, който трети мандат е по избор на президента, да видим с кого конкретно ще си партнирате, защото не ми дадохте отговор на този въпрос. С кои други партии от опозицията на българския парламент може да се колаборирате по различни теми и въпроси. Благодаря ви.